Здравейте! Днес ще приготвим лесна и бърза плоска питка. Нужните ни продукти са 2 чайни чаши брашно, 1 чайна чаша топла вода, 1 щипка сол, 1 щипка захар, 3-4 супени лъжици олио, кашкавал или сирене по желание, 1/3 купче жива мая и чубрица. Започваме с разтварянето на маята. Много е важно водата да е топла, но не чак вряща, за да не убием маята. Докато разбъркваме, добавяме захарта. Докато изчакваме маята да шупне, добавяме брашното в купа. Добавяме маята, започваме да разбъркваме, след това прибавяме олиото, солта и чубрицата. След това слагаме хартия за печене в тавичка и започваме да разтиламе тестото в нея. Тази стъпка е малко по-трудоемка, защото тестото е сравнително лепкаво. Целта ни е еднакво дебел слой. Преборите ли се с тестото, може да поръсите с кашкавал или сирене. Ние предпочетахме кашкавал и слагате тавичката в предварително загрятата на 200 градуса фурна. Ако по време на печенето тестото е залепнало за хартията, ще ви е по-лесно да изчакате малко да изстине преди да я извадите. Да ви е сладко!